И здравейте хора, днес ще играем на Fortnite. Както видите, миналите видеа, които се опитвам да ги направя, не са точно най-добрите на Fortnite. И ще се опитам да ги направя най-възможно най-добрите в Fortnite. Затова, ако сте съгласни с мен, абонирайте се за канала с камбанката и оставете един лайк на това видео. Само да поразгледам Item Shop, защото не съм влизал в играта. Ето този скрин го имам. Тъчна с него. Интересно. Не този. По този бъндъл преди не беше, днеска го пуснах. Така. Камера е мой приятел. Ако ми приеме. Между другото, аз съм 25 левел. Казвайте ми долу в коментарите как да направя такова. Казвайте хора как да направя, ако искате някое видео, което ви кефи, защото аз не мога да разбера. Аз не мога да разбера кое на вас ви кефи, затова. Значи добре. Не мога да ви разбера вас какво правя, и ако ми дадете някоя идея долу в коментарите, може да ги правя тези идеи. Ако искате да боядисвам телефони, след това ги давам за giveaway, можете да кажете. Да направя тя да хода до плеси да си купя маркери плоски, защото имам 3 маркера. И другите нямам дори. Но и те на Uнимate ще купа. Защото ако няма маркери плоски, ще купа маркерите на Уни. Ако тези марки не гледат това видео, може. Защото в Плесио аз живея в София. Не мога да ги различа, още съм на 7. Даже направих скоро 7 на 9 януари. Така. Само да ви кажа, че не съм от един от най-точните на Fortnite. Съм си един точен. Последното видео в Fortnite имаше един коментар, който ме изкефи супер много. Това е скин на Chapter 2. Между другото, в момента в миналия Chapter сезон Chapter 3 сезон 4 Chapter 3 сезон 4 тогава имахме един скин, как да игра с един този готин скин. Тогава бях двойно по-слаб и както виждате, някои от видеята, които правя, са 59 минути. Затова това се надявам да не бъде 59 минути. Ще опитам да го направя малко по-кратко, но се надявам да има много гледания. Надявам се. Добре, я видим къде си. Къде си, бе? Само ако го видя, ще бъде... Хайде, убит. Той не иска да бъде изгърмян. Ти, човече, ще бъдеш разгърмян. Къде си? Искам просто да знам къде си и ще те изкърта. Казвам, ако те видя, ще те изкърта. Ако те видя, ще те изкърта. Между хора, ако ви кефи тази кирка, с която съм, може да напишете, да оставите един лайк. Защото, както виждате на видеото,
бит. Така. Нещо ми бъгна играта. Така. Знам какви са тия квестове. Знам какво правя в момента. Правя някакви квестове. Зелено SMG. Това сега ще дойде при мене. 100%. Идваш при мене, защото си голям нуб. Така. И къде си, бе? Къде? Къде си ти, бе? А, той е тук. Това е тази нова помпа, е. А, това е старата. Видяхте ли как го набих 100 демидж? Не ми тя това чест. Вижте ли как го кемпих? Така. Чакайте, първо тя да ги убиват тези, защото могат да ми дадат. Къде си, бе? Пич? Къде си, бе? Ние искам да ставам да знам къде си. О, видях-та, видях-та! Бегай от тук, докато не си убит. Ламър, просто? Така. Ламъра отида за този ламър. Тя да бега така, от този свят, така го кажем. Там се ми даде ли лави оръжия. Силно се надявам. Готвим съм с снайпер между другото, защото както видяхте аз не съм от най-точните. Само ако ми скочи някой, вата с снайпер или... Ако някой има снайпер и в момента просто така, буквално като следа и Сахил ме джебне. Някой също ме спектейтва. Сега се махна. Така, едно синьо SMG, добре. Махам си зеленото. Чух някой, 100%. Чух някой трайхард. Ако не чухте... То, къде отиде моя камък? Я да ходиме към... Това между другото ми е много интересно. Това е голямо езерце. Не винаги съм го погледал на мапа. Съм се накъсакамвал да отида там. Колкото отида... си мисля, че това не е. Мара, къде е този камък, бе? Еко! И са тук да проверя в Не може да някой да е тук и просто схилва отгоре. Няма ли да е смешно? Са там ли? Добре, ще го убия и... Той тук ще в момента се спавна. Искам да го убия, за да може да взема кей картата му и да взема неговото митик. Айде малко по-бързо, живичко. Малко по-живо, знаеш, моя герой. Тя ще се остана. Знаете, ако не знаете, има един бъг, който ако паднете от много високо, няма да ви добие никакъв демидж. Така. Ми трябва тия честове, за какво са ми? За някой златен лук, да разбирам да е, брат. Ама някакви нормални честове да ми дават зелени оръжия. Аз... Добре, отивам при босо.
Силно се надявам той да не е много силен. Тук би трябвало да се води най-трудния. Хибате си изгърмям. Това е много лесно да убиеш така боса. Знаете ли кое е най-лошото? Вие ще тя да бъдете изгърмяни. Само един. Уби боса! Добре. Тя тук къде дойдоха? Бата в момента имам най-силните оръжия. Че отдясно има някой. Той е някакъв начин да отива при тоя. Ще отида при... Тате? Да. Добре. Хора, в момента между стата биха боса. Между гледахме тази, че убих боса. Искам да търся, това ми е най-големият рекорд. Да убия боса. Така, убих го. И ще останах във време на видеото 4 къв. Искам да го вземе този пърк. Той избягал ли е? Виждам, че не е избягал. Той е избягал.
Оле, това как ме стресна. За Бога, идвам, отивам при. Не, хора. Тате! Това ми е най-големия рекорд, хора! Това ми е най-големия рекорд! Това ми е най-големия рекорд в живота! Лещавча 4, един мой приятел ме инвайтва. Спаме работи. Чакай! Елате ме спектейтвате! Ехо, Елате ме спектейтвате! Вико, ние играем. колко вибъкс имаш? 50. Сигурно да ще кажеш, дай да ми гифнеш. Аз да ти гифна. Чува, в чата. Еми той е такъв. Ти на вибъкса си. И така, хора, в момента отидох при някои мои приятели. Така. Отидох и почнах да... В момента, хора, имам най-силния лут в света. Освен силното SMG. Пате, представете си това да спрем като... Къде ще бия демидж? Какъв демидж ще бия, бате? Искам да намеря хора да се бия с тях. Пидаме малко шилче. Така шилд. Регенерирам се. Така, искам да видя някой да го убия. Това за сега никой не намерям, верно само да ви кажа. Нищо, че съм с коронка. Така. Сега направих Виктори. Ще се опитам да направя Виктори. Къде си? Ще ви даде такъв звук. Ти си отгоре, да. Само чакай да...
4 патрона за този снайпер. За първ път хора играят с най-силния лук в играта. Какво? Мета буквално за първ път ги взимам. Ето тези двете оръжия съм ги взимал. Това за първ път игра с него. Я съм убил ето един човек с него. И ми е интересно да видите как ще убивам хора с него. Ето с това. Така. Така, айде! Баба ще ме гледаш колко силни оръжия имам. Пак ли някой ще тя да снайпваме вътре? Ако мен ме снайпнат, какво правя? Хакер! Не можем да бие гласът за 5 секунди! Така. И хора, това ще бъде видеото за днес. Ви харесвам се, абонирайте за канала от мен. Чао! И ставете по един лайк.